Тук съм, за да ви запозная с най-новия партньор на Офорио и това са Хора от народа в град Варна. И сега ще оставя Галин да ви разкаже малко повече. В магазините Хора от народа ще откриете уникалните български продукти от родните ни производители, млечни, местни продукти, като целта на нашите магазини е да помага пряко на всеки един производител и на хората да консумират чиста и качествена българска продукция. Още на входа може да пробвате уникалните български продукти и да усетите вкусът на детството, както и да пробвате уникалното масло от истинско краве мляко с уникален вкус, директно от нашата фермерска мандра. Също така кисело мляко с каймак, което е просто невероятно. Уникалният пчелен мед от добруджанските полета, както и различните видове тахани, студено прасованите масла, розовият домат, който е с уникален български вкус от стари български сортове, местните продукти, колбасите, които се правят по стара българска рецепта, както и шоколадите без захар и кристалната сол, която се добива от черноморските солници край град Бургас, както и бялото пшенично брашно, мляно на каменна мельница. Заедно с Офорио магазините Хора от народа ще направим храната да бъде по-достъпна за българските потребители с 10% намаление. Вярваме, че заедно можем да се преборим срещу инфлацията и да подкрепим родното производство. В нашите магазини ще откриете и кошници за дарения, където пряко можем да помогнем и на хора в нужда.